Официално Русия анексира 4 украински области след проведените референдуми. Ние призоваваме киевския режим незабавно да прекрати огъня и да се върне на масата на преговорите. Остри реакции по света. Украина поиска ускорено присъединяване към НАТО. Енергийните министри от Европейския съюз се договориха за намалено потребление на ток между 5 и 10% до март до година. Как ще пестим енергия? Големи предприятия да получават газ директно от Азербайджан обсъдиха президентите Румен Радев и Илхам Алиев в София. Утре потича азерски газ по интерконектора Гърция-България. Вие сте с централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. В петък, 30 септември. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Владимир Путин подписа договорите за присъединяването към Русия на 15% от територията на Украина. Самопровъзгласилите се Донецка и Луганска народни републики, както и Херсонска и Запорожка област. Церемонията последва референдумите в тези области. Киев и Западът не признават резултатите. Кремъл пък обяви, че ще смята за агресия срещу Русия украинските удари по анексираните територии. Украинският президент Володимир Зеленски поиска ускорено присъединяване към НАТО. Йенс Столтенберг обяви, че това е решение, което трябва да бъде взето от всички държави в алианса с консенсус. Страните от Европейския съюз категорично осъдиха анексирането на украински земи. 27-те ще продължат да оказват военна и финансова помощ на Украина. Събитието се състоя в Георгиевската зала в Кремъл. Президентът Владимир Путин подписа договорите за присъединяване на окупираните територии с лидерите на сепаратистските Донецка и Луганска народни републики Денис Пушилин и Леонид Пасечник и с наложените от Москва администратори на Запорожка област Евгений Балицки и на Херсонска област Владимир Салдо. Разпадът на СССР разчлени нашето общество. Не можем да върнем миналото, каза Путин в речта си преди това. Руският президент защити избора на гласувалите на референдуми, като заяви, че това е тяхно неотменимо право, основано на историческо единство. И повтори мотивите на Кремъл за присъединяването, което Киев и Западът смятат за незаконно и за погазване на международното право. 8 дълги години хората в Донбас бяха подлагани на геноцид, обстрели и блокада. Херсон и Запорожие се опитваха да им внушат омраза към Русия, към всичко руско. Но несломеният народ на Донбас, Запорожие и Херсон каза своята дума. Искам да ме чуят киевските власти и техните господари на Запад, така че всички да запомнят това. Хората, които живеят в Луганск и Донецк, Херсон и Запорожие, стават наши граждани. Завинаги. Ние призоваваме киевския режим незабавно да прекрати огъня, всички бойни действия, тази война, която той започна още през 2014 година, и да се върне на масата на преговорите. Ние сме готови за това. Неведнъж е казвано това. Но избора на народа в Донецк и Луганск, Запорожие и Херсон няма да обсъждаме. В залата присъстваха представители на обществения елит на Русия, политици, министри, дипломати, депутати, представители на различните вероисповедания. По думите на говорителя на Кремъл Дмитрий Песков, Москва признава Донецка и Луганска области в рамките на границите от 2014 година и че Донецка област, цитирам, трябва да бъде освободена. Песков каза още, че предстои уточнение за териториите на Запорожка и Херсонска области. Освен това, Кремъл ще смята за агресия срещу Русия украинските удари по анексиране. Територии. Привет, Россия! Херсон, Запорожье! Голям концерт на Червения площад последва подписването на договорите. Очаква се процедурата по присъединяването да приключи следващата седмица. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг заяви, че НАТО ще продължи да оказва подкрепа на Украина, но и че алиансът не е част от конфликта.
Опитът на Русия да анексира територии е най-голямото нарушаване на териториалната цялост на държава в Европа след Втората световна война. Тези действия показват, че Путин се чувства слаб и войната му не върви по план, каза още Столтенберг. Брюксел и Вашингтон обявиха, че няма да признаят резултата от провелите се референдуми и категорично осъдиха анексацията. Европейския съюз пък ще настоява Русия час по-скоро да прекрати военните си действия в Украина. От ООН предупреждават, че действията на Москва крият риск от нова ескалация на войната. Киев поиска ускорено присъединяване към НАТО в деня, в който в Москва подписаха договорите за анексиране на украински територии. Де-факто ние сме съюзници. Де-факто сме извървели пътя си към НАТО. Доказали сме, че отговаряме на изискванията на НАТО с реални бойни действия. Имаме си доверие, помагаме си и се защитаваме. Това всъщност е алиансът. Днес Украина кандидатства за членство и де-юре при ускорена процедура. Знаем, че това е възможно. Генералният секретар на НАТО заяви, че съюзниците няма да признаят анексирането. Тези земи, включително Крим, са част от Украина, категоричен беше Йен Столтенберг. НАТО не е част от конфликта, но ще продължава да осигурява подкрепа на Киев. Колкото до членството на Украина в Алианса, Столтенберг заяви, че решението трябва да бъде взето от всички страни членки с консенсус. Това е най-големият опит за анексиране на територии в Европа чрез сила след Втората световна война. 15% от Украина. Територия колкото тази на Португалия, незаконно присвоена от Русия под дулото на оръжия. Псевдореферендумите бяха дирижирани от Москва и наложени на Украина в разрез с международното право. Това заграбване на територии е незаконно. То не показва сила, а напротив е признание от Путин, че войната му не върви по план. Путин носи цялата отговорност и негова е отговорността да сложи край на войната. Ако Русия спре да се сражава, ще има мир. Ако Украина спре да се сражава, ще спре да съществува. Страните членки на Европейския съюз категорично заклеймяват анексирането на Донецк, Луганск, Запорожие и Херсон. Обявиха в съвместно изявление 27-те. Като не зачита международното право и грубо нарушава фундаменталните права на украинците, включително правото им на независимост, суверенитет и териториална цялост, Русия поставя в риск сигурността по целия свят. Незаконното анексиране, обявено от Путин, няма да промени нищо. Всички територии, незаконно окупирани от руската армия, са украинска земя и винаги ще бъдат такава. Съединените щати никога няма да признаят резултатите от референдумите, заяви Джо Байден. Съединените щати никога няма да признаят претенциите на Русия по отношение на суверенната територия на Украина. Така наречените референдуми са пародия, абсолютна пародия. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш предупреди, че анексирането може да доведе до опасна ескалация. И българската позиция. Още преди седмица след консултативната среща по сигурността, президентът Румен Радев обяви, че България няма да признае резултатите от референдумите. Референдуми в зона на бойни действия, където дурните падат снаряди, са правен абсурд, каза държавният глава. България, Румъния, Унгария и Словакия предлагат да транзитират допълнителните количества азерски газ за Европа, договорени между Европейската комисия и Азербайджан през юли тази година. Това обяви президентът Румен Радев след среща със своя колега Илхам Алиев, президентът на Азербайджан, на официално посещение у нас по покана на българския държавен глава. Българският държавен глава подчерта, че посещението на президента на Азербайджан има двойна символика. Навършват се три десетилетия от установяване на дипломатически отношения между двете държави, а утре се открива междусистемната газова връзка между България и Гърция, по която реално ще потече азерски газ. Румен Радев отбеляза, че интерконекторът променя решително енергийната карта на Европа и ще е мощен катализатор за развитие на целия регион. Той обяви, че вчера е получил предложение от междусистемните газови оператори от България, Румъния, Унгария и Словакия, които са заявили готовност да транзитират допълнителни количества азерски газ. Това, което се предлага, ще даде възможност, вместо да чакаме дълго време да се инвестират значителни средства в разширяване и модернизацията на газопреносната инфраструктура по Южния газов коридор, особено в частта ТАП, да можем да пренасяме веднага допълнителните количества газ от Азербайджан към Европа, използвайки интегрираните газопреносни мрежи
на тези четири държави и така газа да достига много по-бързо, много по-евтино, много по-сигурно до Централна, Западна и Южна Европа. Утре тази тема ще бъде обсъдена и с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайн. България е готова да организира среща на високо ниво, за да съдейства за реализацията на това предложение. Румен Радев и Йохан Алиев са обсъдили възможността големи български промишлени предприятия да получават газ директно от Азербайджан и да си сътрудничат с азерски компании. А в последствие, разбира се, да заедно да излизат на трети пазари, заедно да споделят печалбата, като по този начин се спестява огромни средства от транспорта, директно се спестява и време, се излиза директно на европейските пазари. Това ще доведе и до значително облекчаване на обществения доставчик Булгаргаз. Йохан Алиев заяви, че в усложнената среда за сигурност, като надежден партньор, Азербайджан ще увеличи количествата газ за България и Европа. Обсъдихме доставките на допълнителни количества азерски газ към България. Поздравих президента Радев за интерконектора с Гърция. Това е събитие от историческо значение. През идните години ще удвоим производството и износа на газ към Европа. Имаме ресурси. Двамата президенти потвърдиха стратегическото партньорство между Баку и София. Служебният премиер също се срещна с Йохан Алиев. Гълъб Донев отбеляза, че Азербайджан е надежден партньор и гарант в сферата на сигурността на газовите доставки за България и Европейския съюз. Енергийният регулатор даде зелена светлина за започване на работа на интерконектора. С три решения Комисията за енергийно и водно регулиране задължи компанията оператор да започне експлоатация на газовата връзка с Гърция до 1 октомври и прие решение за започване на лицензионна дейност и бизнес план на дружеството. Цената на синьото гориво за октомври ще бъде окончателно приета на заседание на комисията утре. Но председателят ѝ Иван Иванов обяви, че тя ще бъде под 240 лева за мегаватт час. Сред причините са новата газова връзка, запълването на европейските газохранилища и намалената консумация на синьо гориво. С интерконектор се слага край на възможността България да бъде обект на монополни доставки на природен газ. Това е началото на реалната диверсификация за страната ни. Аз бих казал, че с интерконектора Комотини – Стара Загора се сбъдва една българска мечта за създаване на условия наистина за диверсифицирани доставки. Всъщност, през какви перипетии премина изграждането на интерконектора и другия важен въпрос – колко газ държавата може да пренесе през него? Вижте следващия репортаж. България остана без газ в началото на 2009 година, след като Русия спря доставките на синьо гориво през Украина. Тогава това беше единственият път за доставка на природен газ към страната ни. Така започна историята на новия интерконектор между България и Гърция. Пътя беше наистина, бих казала, трънлив. До 2018 година всъщност ние почти не разполагахме с нищо. Още през 2009 година интерконекторът е обявен за проект от национално значение. Следващата година България сключва споразумение с Гърция за изграждане на тръбата. През 2011 година е регистрирана компанията оператор. През 2015 е приета пътна карта на проекта. Две години по-късно тръбата има разрешение за строеж в България, а след още две и в Гърция. Едва през 2019 година е осигурено финансиране на проекта и е направена първа копка. Този проект именно ще ни направи независими и особено в такива времена, в които виждаме, че имаме война в Украина, той ще донесе, той вече неговата стойност доста по-сериозно се увеличава. Газовата връзка е дълга 182 км. Капацитетът ѝ е 3 милиарда кубични метра годишно, а цената ѝ над 240 милиона евро. Утре държавният глава Румен Радев ще бъде домакин на церемонията по официалното въвеждане в експлоатация на газовата връзка България-Гърция. По покана на Радев участие ще вземат председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен, президентите на Азербайджан, Северна Македония, Сърбия, премиерите на Гърция и Румъния, българският министър-председател и изпълнителните директори на ICGB.
БНТ ще следи на живо събитията през целия ден. Специалното студио с водещ Георги Любенов започва в 10:20. И сега към новините от извънредната среща по темата енергетика в Брюксел. Държавите от Евросъюза трябва да въведат задължително намаляване на потреблението на ток в пиковите часове с 5% и доброволно 10% намаление на цялото потребление на електроенергия до края на март до година. Затова се договориха министрите на енергетиката от 27-те, още от кореспондента ни Десислава Апостолова. Страните членки сами ще трябва да определят пиковите часове, в които потреблението на електроенергия да бъде намалено с 5% до края на март до година. Енергийните министри се разбраха за таван от 180 евро на киловатт час на цената на ток, произведен от възобновяеми енергийни източници, ядрена енергия и лигнитни въглища. Таванът ще бъде в сила до края на юни до година. Предвижда се и солидарна вноска от печалбите на производителите на изкопаеми горива. Тя ще засегне компаниите в сферата на суровия петрол, природния газ, въглищата и рафинериите. В момента, както знаете, в България действа система за компенсиране на цените на тока, която се финансира изцяло от събиране на свръхпечалбите на държавните енергийни дружества. Сега към този фонд ще прибавим приходите от частни компании, които влизат в този списък. Това смятам, че е честно спрямо българите и българските данъкоплатци. Компании, които поради кризата реализират печалби извън тези, които са били предвидени при нормална ситуация, редно е да поемат своя дял в решаването на кризата. Държавите не успяха да се разберат за поставянето на таван на цената на газа. България и още 14 страни поискаха таван на цената на целия внос за Европейския съюз. Според Росен Христов, таван на цената само на руския газ, както предлага Еврокомисията, би означавало налагането на нови санкции. Министрите обсъдиха и саботажите по газопроводите Северен поток 1 и 2. В България приемаме този инцидент много сериозно, тъй като, както знаете, част от международната инфраструктура, включително и Турски поток, преминават през България. И сега, когато се върнем обратно в София, вероятно ще обсъдим определени мерки, които трябва да вземем за повишаване на сигурността и охраната на тези обекти, които са на наша територия. Трябва да обсъдим дали сегашните мерки по охрана на газопроводите са достатъчни, евентуално как бихме могли да повишим вниманието, обходите и сигурността на тези обекти. Учитайки, че ако резултатите покажат, че това е наистина целенасочено действие, вероятно има интерес и такава инфраструктура да бъде отстранявана или временно извеждана от експлоатация. Министрите се разбраха също държавите да могат временно да определят цени на доставките на ток под себестойността им за малки и средни предприятия, за да може бизнесът да се справи с кризата. При малко на летище София кацнаха еврокомисарят по енергетика и енергийните министри на България, Гърция и Румъния, които участваха в извънредната среща в Брюксел по темата енергетика. Утре те ще присъстват на церемонията по официалното откриване на интерконектора с Гърция. На летището те коментираха и плана за пестене на енергия в Европейския съюз. Ако успеем да намалим консумацията на електричество в пиковите часове, ще можем както да намалим цените за потребителите, така и да пестим природен газ. Страните членки се съгласиха още на съвместен механизъм, чрез който да си оказват подкрепа в сектора. България, така иначе предвиждахме мерки за намаляване на консумацията на ток. Това, което смятаме да направим е да оптимизираме програмата, която е свързана с помагане за разликата в цените на тока, така че да обвържим тези помощи с резултати, свързани точно с тези две направления. Намаляване на консумацията общо, което по принцип е добре и за цялата икономика. 44 досъдебни производства и над 300 преписки е образувала прокуратурата за търговия с гласове. А цената на глас продължава да расте, съобщиха от МВР. В цялата страна продължават акциите на полицията срещу купуването на гласове. Днес те се проведоха в няколко области. Има и задържани. Столичният квартал Христо Ботев осъмна днес 10 КПП-та. Проверяваха автомобили и имоти.
Освен срещу търговията с вод, акцията беше насочена и срещу наркоразпространението. Задържани са над 10 души. По принцип има полицаи постоянно, не само за изборите. Проверяват който са без книжки, да кажем, или наркотици. Операции се проведоха и в Пловдив, Свиленград, Стара Загора и Плевен. 9 души бяха задържани във Варненско. Това абсурд. Не купува гласове. Има мъглата, който купува гласове. Тенденцията за намаляване на избирателната активност води до повишаване на цената на един глас. Той вече достига 100 лева, показва данните на МВР. Не липсват и нови схеми. Те са най-вече по линия на така наречения корпоративен вод. Такива практики се наблюдаваха и при раздаването на дърва на определени места. Една значителна част от населението някак си се инвалидизира в последните 2 години, за да може да гласува с любимата хартия на бюлетина. МВР наблюдава целият криминален контингент, тъй като има данни, че едни и същи хора се занимават с търговия с вод, наркоразпространение, трафик на мигранти и контрабанда. Тази нощ ще бъде пуснато движението по новоизградените 2,7 км от магистрала Струма в отсечката между Железница и Симитли. Разрешението за ползване на участъка връчи днес министърът на регионалното развитие и благоустройството Иван Шишков. Движението в посока София ще е изцяло по новоизградения участък, а в посока Кулата трафикът ще преминава по първокласния път София-Кулата и частично по автомагистралата. А тази вечер инициативата Европейска нощ на учените отново ни кара да участваме в демонстрации, експерименти и лекции. Сред участниците в програмата са и българските египтолози, а почетният професор от Оксфордския университет Джон Бейнс изнесе онлайн лекция, на която анализира изображенията и символиката, които са използвани в Древен Египет. Днешната лекция е изключително важна. Тя представя египтологията пред широка публика чрез лекцията на известния професор Джон Бейнс. Той е знаково име за последните 30-40 години от изследванията в областта на Древен Египет. А сега останете с предаването Гласовете на България. Водещ тази вечер е Костадин Филипов. Хубава вечер от нас!